А ако искате да добавите 5 см към височината си, това са вашите обувки. Здравейте, приятели, аз съм Веско и ние ще си поговорим за един уникален кейс, а именно Nike Air Max 95 OG Big Bubble. Дизайнът на тази 95 е вдъхновен от човешката анатомия, обаче този път в предната част е с по-голям Airbox за максимална визия и още по-добър комфорт. Сега ще се зачуете кое е напомня на човешката анатомия. Ами отпред връзките напомнят на човешките ребра. Отдолу подметката напомня на човешкия гръбнак, а отстрани панелите напомнят на мускулните ни влакна. Проектът Big Bubble е трябвало да бъде пуснат на пазара още преди много години от Nike, но те не успяват да реализират този проект. В момента през 2025 година поради модерни инженерни технологии успяват да го пуснат на пазара и в момента е една от най-желаните обувки в целия свят. Лично аз давам 10 на тези обувки. Много добър color blocking, изключително висококачествени материали, от които останах много изненадан. И също така страшен комфорт при ежедневното им носене. Но има един малък минус. Това издание трябва да има специална кутия. Освен, че тези обувки вдигат с 5 см носа ви нагоре и са страшен завършек към цялостната ревизия. Ако искате да се добиете с тях или с много други модели, които са ексклузивни и оригинални, може да го направите като отворите нашия уебсайт streetdelclub.bg.